Аз пивам да ги ям, чакай да ме вкарам да ям. Те закъсняха мой. Закъсняха. Не, тя по едната. Пенията, Бойко! Няма да прилегла! Ема те секунди 46. Няма пани 46. На 36, на 33 каза излиза. Айде, мъчете! Има си 4 на 36 излиза водата. 10 секунди не мога напомня. Шефче, свърши батерията, ма съмнява. Те. Да. Много слабо. Да, нови батерии купи. Той ма съмнява, защото като ги снимах, тръгки угасна след снимката. Шефче, тъй си мисля аз, пък не знам. 2300-2400 мАч. Снимах един път и угасна. Да, е вярно.